подготовка за обяд. Студеното време, сезона закрит и веднага открит. Разбира се, няма нужда да казвам, че Николайчо е главният готвач. Но то пусти марак за златинки. Значи като Его, бе. изпод коренищата и като го видех това, парлих и повечето ми се задало. Това бе, дебра. Да, е глътно. Жената не те е страха в мястото. Ми так, след новогодишната томбола, дали имаме късмет в Легена? То всички са печеливши тук. 2 години и половина нон-стоп микс. Всяка неделя. Нон-стоп на река. Няма минус 8, колкото е в момента. Няма плюс 20, плюс 40. Кое е истинското? Кое е истинското, всеки сам да прецени. 2 години и половина. Аз лично бих дал една награда, ако някой може да издържи на това темпо всяка неделя, без изключение. Пчелата. Толкова ядени и пиени. Толкова ядени и пиени. Черен дроп на стала. Толкова злато, толкова проби, толкова дерета, толкова реки. Няма смисъл да казвам кое е истинското. Любе. Ами това е първа порция. След това следват карначета, картофи и тем подобни. Ето го един готин човек. Нали? Да. Скиев да го отепа. Скиев да си фане 2-3 грама. Същинската част. Ядене, пиене. Винце безалкохолно, групата. По-бавно го движи, така че иначе размахва. Като въртиш шилби. Добре. Късметлият от томбулата си слага някакви пръшки тук. Картофки. Спирам да говорим. Това са такива тайни. Не спира, защото... За картофите е тайни. Само ние да Защото извадихте злато и... Ники, да ти кажа, не ми се снима много. Ето го и борето. Да, на здраве. За новата година много злато, късмет и всичко най-добро. Борето. Боримих. Самото злато от всички култури по всеко време на развитието ни е страшно ценно и страшно обожествено. Ние сега не го обожествяваме по директен начин, но като се помислиш най-скъпите и най-луксозни храмове, има преди банки. Големия ал не мога да му се вземе думата. Се събира, крие се и изчезва. И се пуска всичко друго, само не и злато. Все по-малко злато изтича. Санде хапна ли? Ял се. Добре. Защо? Какво си ял бе, тенджерът е пълно? Аз имам вече 18-ти ден, колко аз се спуках, брат, че отявам. То не ми се гледа. Така че вчера майка ми се разсърди, тяка на гости, аз ми взял една кисел краставица. И тя като се напуши... Сандото е преял. Мислих да пусне една анкета, постил ли е Сандо, обаче се отказах. Постиг тогава, па си драга за отпостане. Ебах тия пости, ебах тия печени филики, с какво ги прави? Олио малко там зехтин, с чесън, с месън, с червен пипер, цигански баници, аз се раздух сърмички, постни, чушки. Ето, той е постил по 3-4 кг на ден. Значи ти попадите така, вика, аз дойдат ми пости, качвам по 5 кг. Ушки нека страх те подгони, че седиш гладен и ебах ти гладен.
Абе ти гладен скоро нема си. Не ми се яде, нищо не ми се яде. Аз мисля, че... Затова дойдех тук. Да мисля, това ако седим дома, трябва да ядем. Много гласоник. Дойдех тук, вие паме карта да яде. Мисля, че 130 литра не мърдаш от тях. Просто ги държиш. Караме, ял ли си, не се и Еми не бе, притесни се. Слаб ми характера. На Не те второто виждам питане тук пак ще да се включи. мезиш. И да завършим Опа, не клипа мога да с гладувам. Валандъра, с който го започнахме. Особено в моя случай. Всичко приготвено на него става прекрасно Еми и не, много то е вкусно. холестерол, че тук... Точно мене пък холестерола не ме бърши.